В момента се намирам пред една бъдеща гимназия. Това е новия обект, с който сме се захванали от бивше посолство, да стане място, където децата да се изучават. А сега, заедно с Радо, нашия технически ръководител, ще ви разведем из обекта, за да ви покажем какво се случва, на какъв етап сме и какво се очаква от нас. В момента събавяме всички налични стари облицовки, за да подготвим стените за нови плочки. За напред трябва да изградим нови стени, тавани, от тук гипс-картон и елоинсталация. Махаме дървената ламперия поради противопожарни изисквания. Тук ще бъдат бъдещите кабинети на новите ученици. Благодарим, че ни разведе и че обясни малко повече в момента на какъв етап сме и с удоволствие чакаме следващите стъпки в ремонта. И аз благодаря, че излязохте от офиса и се разходихте из обекта. Следващия месец ще ви очаквам. Ние от Ремонти София сме много доволни, че се захванахме с този голям проект.